децата. Вие сте най-хубавия подарък в живота ни, нашето бъдеще, нашата надежда и вярата ни в доброто. Подаряваме ви цялата си обич и ви пожелаваме да сте весели и щастливи всеки ден. Бъдете здрави, винаги усмихнете, мечтайте и помнете, че много ви обичаме. Честит празник, мили деца на община Тополовград! Започваме ли? А знаете ли, че има и много подаръци? Аз мисля да започнем от танците. Първо танците за най-малко. Вие го служите да ви помогнат. Хайде сега да ви на подвойки. Oh,
Само нещо по съблъжката и на малките дъската. За сега никой не танцува това, което трябва. Давайте.